14 октомври, един обикновен есенен ден, обаче всъщност за очните лекари това е ден на зрението, който е определен от Световната здравна организация и се чества всяка година през месец октомври, втория четвъртък на месец октомври, независимо каква дата ще се получи в съответната година. Какво представлява, какво е това честване, какъв е този ден, какво трябва да направим в този ден? Този ден е ден за една равносметка в каква степен пациентите, очните пациенти стигат до слепота, дали е възможно в бъдеще да помогнем по някакъв начин от страна на лекарите, от страна на самия пациент, дали той може да помогне за своето зрение и от страна на институциите. Целта е да обърнем внимание към нас самите, за нашите грижи за тези пациенти, към самите пациенти и към държавните институции. Хубаво е в този ден да има инициативи за безплатни контролни прегледи или за профилактични прегледи. Като под профилактичен преглед трябва да разбираме преглед, когато пациента няма никакви оплаквания от зрението. Той просто отива на преглед при очен лекар, за да провери състоянието на очите си, да види дали няма случайно някакво скрито заболяване, което още не е изявено или е изявено в начална фаза и да може да бъдат взети мерки още в самото начало. Какво би трябвало да включва един профилактичен преглед? На първо място определяне на зрителната острота, на зрението на пациента. Добре е, и това всички очни лекари го знаят, че изследването на зрението трябва да бъде по-отделно за всяко едно око. Изследването на зрението на двете очи едновременно е изключително погрешно, или ако пациента се опитва да се изследва зрението с приотворени две очи, може да бъде да се получи заблуждение. Едното око е загубило безвъзвратно зрението и то компенсира само с другото здраво око. Затова изследването на зрението трябва да бъде абсолютно по-отделно. Какво може да ни покаже намаленото зрение? Намаленото зрение първо може да покаже липсата на корекция на зрението, т.е. необходимостта от поставяне на очила. Това вече е работа на самия лекар да прецени какъв диоптър, какво точно трябва да бъде коригирано и да бъде извършена съответната корекция на пациента, да бъдат изписани очила. Ако пациента коригира зрението до единица с корекционни стъкла, това е добре. Но ако той не може да коригира зрението си, тогава трябва да мислим за друга причина, която е довела до намалението на зрението. При всички случаи трябва да се опитваме да си обясним защо при този пациент зрението е намаляло. Следващия преглед, който би трябвало да извършим, това е измерване на вътреочното налягане. На хората им е известно, че повишеното вътреочно налягане е свързано с тъй нареченото заболяване глаукома. Не винаги обаче високото вътреочно налягане, т.е. налягането на окото, което може да бъде нормално, също може да предизвика глаукома. Но измерването на вътреочното налягане е задължително и то е добре да бъде извършено с съответните инструменти. Има различни начини на измерване. Вече това ще прецени лекара. Следващият преглед, ако все пак нещата с измерването на вътреочното налягане са добре, тогава трябва да се пристъпи към следващия преглед. Това е преглеждане на предният очен сегмент на окото. На предния очен сегмент на окото с тъй наречения биомикроскоп. Това е апарат, при който окото едновременно се осветява и едновременно се увеличава предния сегмент на очните структури. Това изследване всъщност се вижда с голямо увеличение предният очен сегмент. Виждат се клепачите,
вижда се очната лигавица, която покрива окото, вижда се роговицата, вижда се ириса, вижда се зеницата и се вижда тук в зеничния план лещата, която може да видиме на схемата. Може да бъдат открити много заболявания при този преглед. Може да бъдат открити заболявания на клепачите. Могат да бъдат открити заболявания на лигавицата на окото. Може да бъдат открити заболявания на корнията. Могат да бъдат открити заболявания на лещата. Така че това изследване също е от изключително голяма важност. След това очният лекар трябва да пристъпи към разширяване на зеницата, за да може с съответната апаратура и осветеността да бъде огледан задният очен сегмент, най-задната част на окото. Какво може да открием при този преглед? При този преглед могат да бъдат открити промени в стъкловидното тяло. Какво може да бъде открито? Може да бъдат открити кръвоизливи, възпалителни елементи, сраствания. Какво може да бъде открито в очното дъно? Показва, това е нормалната картина на очното дъно. В очното дъно ние имаме тази привилегия, очните лекари, да видим на живо истински живи кръвоносни съдове, по които текат еритроцити, по които се движи кръвта. Може да видим един истински зрителен нерв. И тук вече може да получим изключително голяма информация за дали има патология или заболявания на зрителния нерв, дали има заболявания на съдовете на ретината, дали те са много стеснени и не довеждат кръв до изключително високо диференцираните клетки на ретината. Всъщност ретината е мозък, който е изнесен извън мозъка. Т.е. ретината е мозъчната част или мозъка на окото. И това е от изключително голяма важност. Много важна е тази зона, която наричаме жълто петно, поради факта, че е малко по-жълтеникаво отцветена от останалата част на очното дъно. Тази зона е изключително важна, особено при пациенти над 60 години, защото точно тази зона обезпечава тъй нареченото централно зрение. Или зрението да виждаме, да може да четем, да може да фиксираме някаква точка в пространството. И при тези пациенти на 60 годишна възраст може да се развие тъй наречената старческа макулна дегенерация, която в целия свят е основна причина в възрастовата група за слепота и инвалидност над 60 годишна възраст. Така че оглеждането на тази зона е от изключителна голяма важност. Разбира се, че не само при възрастни пациенти може да имаме патология в тази зона. Патология може да имаме и при по-млади пациенти. Това е една група млади мъже, при които може да се получи отук в тази част на окото, намаление на зрението, деформиране на правите линии, когато фиксира права линия, и се налага допълнително изследване и лечение. Какво друго бих могла да кажа? Вече, ако тези 3-4 основни метода, зрителна острота, изследване на вътреочно налягане, оглеждане на преден очен сегмент, оглеждане на заден очен сегмент, не ни даде отговор на въпроса защо този пациент не може да коригира зрението и не може да обяснят тези изследвания, намалената функция на зрителния анализатор, тогава вече може да се продължи в други по-специфични за нашата специалност изследвания, които изискват допълнителна апаратура.
Но мисля, че това вече си е обект на очните лекари. Основното е гражданите да знаят, че и трябва да искат при един профилактичен преглед извършването на тези четири основни рутинни методи на изследване.